Приятели, здравейте! Питате се къде съм, къде съм, къде може да съм? Жив съм, не съм умрел все още. Но не мога да пускам за сега. Ще почнем да пускаме от 6 септември там. Отивам на море за последно. През този месец и половина, вече не знам колко време нямам нов клип, съм бил на море около 15-16 дена, през другото време батко се щупих от работа. Всеки ден бачкане до към 7-7.30. Прибирам си се тука, но имам нужда да разпусна, приятели. А с фифата не разпускам. Игра CS. Всеки ден цъкаме по един час. Но, вие не гледате стримовете. Аз ви ги пускам, вие ги гледате по 20 човека. За какво да играеме CS, да го гледате, като не щете? Аз съм вече играч. Чак толкова играч не съм. Винаги има по-добри. Но не съм никак лош, приятели. Аз ако тръгна да ви показвам тук някои убийства, аз ги свалям по 5 човека. И съм си все първи, втори. Тук там е по-надолу, но имам сериозен напредък. Гледайте за какво е да реч. Дано да се е записало всичко да е наред. Ще има и кариера, разбира се. Ентусиазма ни, между другото, за игра, като си представя кариера, играе ми се. Но ентусиазма да обработвам клипове е как ме мързи, не мога да ви опиша. Поне вкъщи не ми се прави това, защото нямам време. Прави ми се това на работа да си го обработвам, ама сега сме в сезон и бачкаме много и нямам никакво свободно време и не мога да направим един клип. Да завършим тази кариера с фанатика достойно. Мисля, че на 7-ми като се прибера се води почивен ден. Надявам се тогава да направим нещата. Надявам се тогава да ги оправим. Тук играем с един колега и един приятел. Той приятел ми напри тук апартамента. Без пари, целият ремонт ми е напри. Да си жив и здрав, Иванчо. Сега е това на морето. Ще се видим утре. Гледайте какво ги правим. Извинявам се, че чувате така глухо, но програмата екшен като записва с тази другата и стават някакви шашми. Чай, че тия слушалки много силни, бе. Оп, убихме го то. Тук ги слушаме. Слушаме, знаеме, че идват. Айде, то го свалихме. Тия беха по 3-4 звезди, ама все пак аз не съм играл CSGO никога. Аз съм легенда на CS1.6, там съм... Всичките ми проблеми са оттам, защото не съм спирал да игра. Но тук нямам то опит. Его е, трепам си го. Какво да го правим? Сега ще ви покажа аз още някои въртки да видите за какво става въпрос. Тук чакам. Вече съм търпелив играч. Началото само на ръж. И какво да гледате стримовете? Вие ги гледате и само умирам. Ама сега и да ви ги пусна, ако не ми ги гледате, след като вече играеме на едно прилично ниво, ще ме обидите. Ще ме обидите и се разплача. Не може само FIFA, приятели. FIFA-та ти дига кръвното, дига ти пулса, гледай какво прави. А тук си разтоварваш. Е, дигам пулса от време на време, но по-скоро е адреналин. Видяхте ли какво ги наприх? Чай да видим някъде друге да какво ги правим. Тук ги убиваме 4 човек. Ще ви покажем още едно-две така да видите за какво става въпрос. Запалете се по този CS. Моите абонати гледат само FIFA, батко. Само FIFA. Аз даже не знам дали да си я купувам. Аз не имам пари за море. Са утре тръм. Как да си купим 200 лева FIFA? Аз трябва да съм некъв лут. Може би ще изчакам малко и ще помисля. Но PES трябва да взема, нали? PES да си играеме пак кариера с фанатик. Вие какво ще кажете по въпрос? А FIFA-та за какво ми е? Колко сте гледали па вие FIFA тази година? Да, драфтове сме правили през годините, гледани са 100 000 пъти и пак опенинги. Но тази година мисля, че FIFA-та не се гледаше. Чакай бе, къде съм аз бе? Нали гледаме мене бе? Ето ме бе. Убих ли некоя? Не съм убил никой, те са всички живи. И техните и моите. Е, сега ги почвам. Чакам. Аз чакам. Вече час. Оставаме се 67 кръв. Ще им взема играта, аз я владея. Е, моите като умрат. Бързо ги свалям. Бързи рефлекси, батко. Това на малко кръв там ще ме дебне до края, да знаете. Това ще ме дебне до края. Сега ще ми дуе един друг.
ще го дерем тоя други, аз ги слушам. Говорим си с тоя на Дискорд, че тоя, ама ги слушам. Тук тоя дебне да ебне, ама накрая той ще ебна тя. Преди всичко трябва търпение. Търпение му е майката. Във всека игра. Саше, още 20 секунди ще се дебнеме. 20 секунди, е така ще си седиме и си чакалиме. И ще се надхитряме. Поне. Аз ли не знам какво съм наприл? Между другото имам записи с новото телефонче от миналия път от морето. Накрая мога да направим един влог, ама тук, какво път толкова интерес се е случил? По-скоро си направя един daily влог за спомен. Аз обичам да си ги качвам. Ама не да ви се натрапва постоянно да има клипове, като нищо се случва и си викате толкова пак, какво ни занимава с глупости. Няма смисъл да ви натоварвам. Оп, убихме го и сега ще вземем играта. Фанатика, батко си взима още една игра. Сега ще видим още някъде дали убивам някой. По-друго да ви показвам. Цъкаме си, всеки ден си цъкаме. Той, моят акаунт е на 100 000 години по принцип. Ама аз си го развивам отскоро, защото беше при други приятели и тук къв обрат наприхме, тук ни воеха 11-2 и ги обърнахме. Мен не ми вървеше много играта. Гледайте, 14 фрага, втори, ама... Абе, като цяло много допринасях. То затова е така, втори с по-малко фрагове. Тук сме първи, пред моя колега и пред моя приятел, които играят цел живот играят, аз вече им стигнах нивото. Нека си се правят на големите играчи, няма проблем. Тук ли съм взел? Тук съм взел 4, ама какво от това? Тук много ги биеме. Те май са някакви шушумиги. Лемурчета. Багажът е готов. Егое, там за морето. Егое, стегнал съм го. Не ви лъжим. 15 дена бях на морето. Сега отивам за още 10. Работа много и така. Има си такива периоди, приятели. Изчезваме от време на време. Не ми си играе. Искам да снимам при вас, обаче не ми се обработва, приятели. Ей, чай, че ще потрошим тук. Не ми се обработва. Кога да го обработа, като аз на работа постоянно някой дойде, аз трябва да имам някакво спокойствие. Цел ден сме на компютър там. След работа караме заявки. То си е... Мъка си е, батко. Се прибира все по никое време. Е, сега колата е пълна, трябва да ходим да караме. Чай само да ви покажа и тук какво ги правя. Така да имате един клип от мене, да не ме забравяйте. Са знам и много хора ще се отабонират, че кажат. Това за какво да го гледам, това не е сериозен, не пуска клипове. Цеса ми носи много тръпка, приятели. Много тръпка. Пишете в коментарите все пак, ако искате стримове, ако ще гледате. Окей, аз съм на вид. Последният ми стрим беше някакви чужденци и разбраха, че стримвам. Почнаха да викат, да искат да ме кикват. Да ме таковат, да си гледат, да гледат къде сме от стрима и се нервирах и не съм снимал. Па и винаги гледахте, както казвам. Аз като не ми се гледат нещата, за какво ги правя, за вас ги правя. Аз иначе си разцъквам. На ден по час, час и нещо. Вчера само една наприхме, че вчера ви беше, не знах къде се намирам. Това как ме дебне горе, гледай го. Още не съм го и чул. Ще я взема ли тази игра, бе? Тази даже не помня. Сигурно няма да я взема. Май един ще ме убие. Или? С това тук не се вижда, бе. Това го свалих. А това горе сега ще го сваля. Ли ще я взема? Май ще я взема тази и това отзад ще се забави. Еми, щом се бави, ще изгори. И па това е, какво повече да ви показвам? Разцъкваме на едно прилично ниво, тук се криеме и това е, трябва да се криеш. Ще се върнем, приятели, по-силни от всекога. Айде, последното море правиме за годината и те така. Чао, до нови срещи, беше ви приятно, мерси!